Здравейте, здравейте, people! Искам да споделя някакви мои мисли с вас. Са го споделяли доста така, хора, които се занимават с изкуство преди мен. Не твърди, че откривам топлата вода. Просто искам да кажа, че това да се занимава с рап трябва да е призвание, трябва да ти идва отвътре от душата, а не да, да е просто някакво твое желание за изява, да, нали, по някакъв съвсем елементарен начин. Това не е цено да си набиеш чекия или да си пуснеш чалга песен или да продаваш банички. В смисъл трябва да наистина да, да имаш послание в думите си и по някакъв начин да въздействаш благоприятно върху хората и да ги накараш да се замислят за някои неща. Не просто да се почувстват добре от мелодията, от ритъма на песента, но наистина да е нещо стойност. А не, примерно, някои, които се мислят за рапъри, с, които са с доста слаби лирики и нещо от сорта на вчера излезнах в квартала, ударих една линия бяла и се видях с една курва заспала и нещо от сорта. Смисъл, несериозна хора. Замислете се. В смисъл, жалко е. И да парадирате, че сте рапъри. Това също, че сте облечени добре, че имате, дори да имате скъпи коли, макар че повечето от българските рапъри с реквизит или си взимат рента кар или някакво подобно. Стегнете се, хора. В смисъл, наистина. Трябва да имате дар слово, трябва да имате... Просто трябва да ви идва отвътре, дори няма да го нарича талант, защото нали, не смятам, че нали, някакъв кой някакъв талант. Просто трябва да ви идва отвътре и да го правите с сърце. Иначе не става. И само се излагате. Това иска да ви кажа. Лека вечер. И използвайте главата си от време на време. И аз понякога забивам и зациклям, но като цяло говоря.